Тук мога да умра. О, ето. Нали ви казах? Очите му са бедни, вижте това. Ефект. Просто какво направи, бе? Преди малко му помня. Все пак трябва да му звъня. Каза, че ще си рестартира компютър. Остен. Бай-бай. Уби посто. Посто, не. Посто 3. Посто 3. Опа! Не! Но! Не! Чакай малко. Чакайте малко. Секунди. Ро. Само да си мъртна. Задъра. Роба. Ето го. Това ни е тайната групирана банда, която имат едно... Чакай. Фак! Много мразя те като стане. Дед, погледнете. Просто замръзна. О, нямам батерия на телефона. Ето го! Ето! Сега ще го... И сега ще се отмъстя. Май го убих. Или не? Видях, чакай. Да. Ей, ако искаш машини с... Ако искаш машини с главата си. I'm go home. Зит. Иван обиди. Иван. Пили. Ай пак на гробището. Пак. Просто мръсна гад такава. Къде си там? Къде е там? Пак ли ще ме гърнат? Пак ли ще ме гърнат? Ма с този път. Той гръмна. Там! Къде? О, фак! Къде? Къде? Майко ти не би да закача Марти? Не. Що? Не знам. Къде? Сигурно е забравила. Извинявай! Абе, какво да ти Как ще направя?
Сега ще го гръмна. Ама ти, извинявай, ама при гроба... Ама не викам. Оки, ама оки. Доки. Е, честно. Аки, да, Аки. О, той е мръсен. Така. Хайде, бай. Това беше какво? Нищо. Лайно? Не. О, спално ме на хубаво място. Или не? И вие колко са, 2 или 3? Милион. Еми колко пъти да ти повтарям? Да. 3. 2. Ма вие само тук на коя периода влиза? Някой сега ще ме стреля. Айде бас. Yes. Go. Ай, това отку. Така смях за училище. Бързо двойка. Значи ако аз имам много закъсливи хора, които закъсняват и после викат на бабите си. Добре, този един беше. О, напръска ма току-що. Пак. Бързо на гроба. Гробницата. Иване, убиваш полковника. Шегуват се. Ай сега ще го полковник. А къде съм я? Да. Тривата бях. Това, ако не с рак, направо няма как да не. Но що викаш? Няма как през тревата да ме види. Не може. Може. Ма се изсещате. Ще го издебня. Yes. Ай, това стига ли тебе? И тази шутка. Стига. Фак, свалиха. Стига му просто. Стига му тази шутка. Тук някой стреляче. Да ми кажеш, че малко. Опа! Изчезвай! Кой беше, бе? Кой си ти, бе? Иво, къде си? На... Чакай. На покрива. На покрива. Айде, бе, после ще го забудя. Айде. Тук стана престрелка. Бързо викайте служебна полиция. Опа. Май не трябваше да го правя. Опа. Що вървиш къде?